Подкастът Винаги здрави се излъчва със съдействието на Бета Клиник. Вашето здраве е наша мисия. Здравейте! Аз съм Росица Ангелова, а вие сте с поредния епизод на Винаги здрави. Днес ще говорим за един сериозен проблем, който засяга мнозина – алергията към полените. Как да разпознаем симптомите, какви са съвременните методи за лечение и диагностика. Наш специален гост е доктор Пламена Новакова, утвърден специалист по клинична алергология в УМБАЛ Александровска и ДКЦ Александра Хелт в София. Тя ще ни разкаже как да се справим с този често подценяван, но сериозен здравословен проблем. Здравейте! Здравейте! Какво представлява алергията към полените и как се развива тя в организма? Преди да говорим за алергия към полени, предлагам все пак да кажем на нашите зрители какво е полена. Полена, това е мъжката полова клетка на растенията. И всъщност проблема в алергологията са именно тези растения, които се опрашват с вятъра. Защото по този начин полена се разпространява във въздуха и то на големи разстояния. Всъщност поленовата алергия е една от най-честите форми на алергично заболяване. И поленовата алергия е пример за така нареченият пърст тип алергична реакция, нарича се още IgE-медирана реакция. Алергията към полени се развива при определени предразположени хора, т.е. полена не е проблем за всеки един, а само за алергично болните. Алергията към полени се развива, когато полена навлезе в нашия организъм, прави контакт с нашата имунна система и втората вече среща с полена води до активиране на тази имунна система с освобождаване на определени вещества. Основното се нарича хистамин. Той е отговорен за всички онези познати, може би, на нашите зрители симптоми на алергичната хрема. А какви са симптомите като цяло? Да, симптомите на една поленова алергия включват симптоми от страна на носа, очите, но и от страна на дихателната система. Най-често, когато човек е алергичен към полени и излезе навън, когато има полени, той започва да киха, сърби го носа може да се запуши или да започне да тече като вода, една бистра водниста секреция от носа. Може да има сърбеж в очите, зачервяване на очите. Освен това може да има и симптоми на бронхиална астма, които са кашлица, задух, свиркащо дишане и стягане в гърдите. В кои сезони поленовата алергия е най-активна и защо? Поленовият сезон по принцип е много дълъг. Той започва най-напред с дървесния полен. Дърветата цъфтят през март, април и до много голямо значение от дърветата има брезата. След дърветата започват да цъфтят тревите. В разгара на пролета, хубавото топло време, когато ние сме навън. Това са месеците май и юни. След тревите започват да цъфтят житата, житните растения през лятото, юли, август, чак до септември. Тоест имаме един изключително дълъг поленов сезон и очакваме, че през месеците на поленов цъфтеж и на завишена поленова концентрация във въздуха, алергичните към конкретния полен пациенти ще имат оплаквания. Има ли разлика в алергичния потенциал на различните видове полени? Дървета, треви, плевели? По принцип, трите вида полен могат да доведат до тежки алергични реакции при алергичните към тях пациенти, така че и трите вида полен са проблем. Как се диагностицира поленовата алергия? Поленовата алергия се диагностицира от специалист-алерголог, разбира се, като освен разпита на пациента, който е изключително важен, за да се ориентираме какво да правим по-нататък, ние в алергологията използваме различни тестове за диагностика на алергията, включително и на поленова алергия. Най-бърз, лесен, евтин, много надежден начин за установяване на поленова алергия и изобщо на такъв тип бърз тип реакция, това е така наречената проба с обождане през капка. Нарича се skin prick тест. Това представлява обикновено по ръката или понякога в някои случаи на гърба се накапват капки. Капят се капки алерген. Тези капки се фиксират, обожда се много леко през капката, няма кръв, няма болка, това тестуване се прави и на деца. И след 15-та минута вече може да се направи отчитането. Това е един наистина много адекватен, много лесен и надежден начин да се установи алергия. Освен чрез такъв тест с обождане,
Поленова алергия може да се диагностицира и чрез кръвен тест, но кръвен тест за алергия, не за непоносимост, кръвен тест, който търси специфични имуноглобулини Е в нашата кръв. В последните години науката, особено алергологията, страшно много се развива и в последните години навлезе така наречената молекулярна диагностика на алергията. Това е един изключително така детайлен начин да се оцени алергията при конкретния пациент, при който чрез изследване на кръвта се изследват количеството на алергена, но на алергена разделен на различни молекули. Така че в много голяма степен на достоверност има при този тест и всъщност това е бъдещето, молекулярната диагностика. И не на последно място, в клиниката по алергология на Александровска болница провеждаме и така наречената назална провокационна проба. Това означава в носа на пациента, в разбира се контролирана среда, накапваме алергена и отчитаме, измерваме реакцията. Какви са най-ефективните методи за лечение? По принцип, поленовата алергия може да се лекува по два начина. Единият начин е просто да облегчим симптомите. В момент, когато човек се чувства зле заради поленовата алергия, даваме лекарство. Или антихистамин под формата на таблетка, под формата на назален спрей или спрейове с назален кортикостероид. Т.е. нещо, което да действа в носа. Но алергията може да се лекува. И това е всъщност така наречената алергенна имунотерапия. Това е начин да обучим имунната си система да не реагира повече на този алерген. Тоест, развива се толеранс към конкретния полен, например. Това е терапията на бъдещето, това е терапията, която реално лекува не просто симптомите, а лекува самата алергия. И една дългосрочна инвестиция в здравето. Какви са ползите от алергенната имунотерапия? Алергенната имунотерапия е начин наистина да се излекува алергията и това е лечение, което има дългосрочни ползи, дори години след спиране на лечението. И това е доказано в много сериозни клинични проучвания. Алергенната имунотерапия, първо, че облегчава симптомите, спира наличието на симптоми. Освен това, алергенната имунотерапия намалява риска от развитие на бронхиална астма при пациенти с алергичен ринит. Защото алергичният ринит е рисков фактор, който трикратно увеличава вероятността при пациенти с алергичен ринит да се яви астма. Така че алергенната имунотерапия действа и по този начин. Какви съвети бихте дали на пациентите за справяне с тази алергия в ежедневието? Пациентите, които подозират, че имат поленова алергия, следва да се обърнат към специалист-алерголог, който ще направи адекватна диагностика и в последствие ще вземе решение какво конкретно да се прави като лечение в конкретния случай. Така че моя съвет е: обърнете се към специалист-алерголог. Какви превентивни мерки може да се предприемат по време на сезона на полените? За съжаление, много е трудно да ограничим полена във въздуха. Той е навсякъде. Мерките, които могат да предприемат пациентите с алергия към полени, е да знаят кога всъщност концентрацията на полена във въздуха ще бъде най-висока и в тези дни или в този сезон, поленов сезон, те да взимат предписаното им от алерголог лечение, за да нямат тези оплаквания. Имунотерапията също е такава алтернатива. Възможно ли е поленовата алергия да бъде излекувана напълно? Да, това е точно алергенната имунотерапия, която може напълно да излекува алергията. Човек може да забрави за своята алергия. Каква е разликата между алергия към полени и другите видове алергии, като към тази, например, към прах? Сега, полена е сезонен алерген и е основният алерген навън. Микрокърлежите на домашния прах са целогодишен. Те са през цялата година и са основно в нашите домове. Те са на закрито. Така че оплакванията на пациентите с алергия към полени са през конкретния сезон. Пациентите с алергия, когато са на открито, когато влязат обикновено някъде на затворени помещения, те се чувстват по-добре. Обратно, пациентите с алергия към микрокърлежи на домашния прах през цялата година може да имат оплаквания и тези оплаквания са основно, когато те са някъде на закрито, запрашено и сутрин. Сутрин, докато те са си още в леглото, преди да станат от леглото, докато още са в легнало положение, тогава също оплакванията са особено силно изразени. Как влияе климатичната промяна върху сезоните на поленовата алергия?
много сериозно влияе, защото наистина има една тенденция за повишаване на температурите, глобална тенденция, има глобално затопляне. И всъщност се създава така нареченият парников ефект, в резултат на който полена много по-рано от очакваното и от обичайното се отделя, т.е. много по-рано ще започнат оплакванията при алергичните пациенти и за много по-дълго време се задържа той във въздуха. И освен това, замърсеният въздух също променя структурата на полена. Полена става изключително агресивен и води до много тежки алергични реакции. Може ли стресът да засили симптомите на алергия към полени? По-скоро алергията към полени може да засили стреса, защото всъщност алергията към полени и изобщо алергичния ринит много сериозно влошава качеството на живот на пациентите. Това са пациенти, които в момент, в който концентрацията на полена е особено висока във въздуха, дори избягват да излязат навън. Те се ограничават социално, те имат притеснения. Притеснения от това, че трябва, може постоянно да си духат носа, постоянно кихат, мислят ги за болни. Наблюдава се една намалена успеваемост на децата в училище, включително по-лоши изпитни резултати при деца в поленов сезон в сравнение с деца, които нямат поленова алергия. Така че по-скоро поленовата алергия много може да стресира човек. Как може да се подобри това състояние? Това състояние може да се подобри с едно адекватно и навременно лечение, както с определени лекарства, така и чрез алергенна имунотерапия. Каква е връзката между поленовата алергия и другите състояния, като астма и риноконюктивит? Алергичният ринит е заболяване, което може да увеличи риска от развитието на бронхиална астма и то трикратно да увеличи този риск. Носа и белия дроб са свързани. Всъщност това е в разбирането за така нареченият единен дихателен път. Тоест дихателният път е един, започва с носа, завършва с белия дроб и всичко, което се случва на нашия нос, безспорно оказва влияние върху долните дихателни пътища. Любопитно ми е каква е разликата между поленовата алергия, настинката или вирусната инфекция. Има разлика между вирусната инфекция и поленовата алергия и то в начина, по който те протичат. При поленовата алергия, за разлика от вирусната инфекция, няма температура, няма болки в гърлото, зачервено гърло, все симптоми, които са характерни за едно инфекциозно заболяване. Много характерен симптом за поленовата алергия, това е сърбежа. Сърбежност с сърбеж в очите, който обикновено липсва при един вирус. Има ли нови методи за лечение на алергията към полени, освен алергенната имунотерапия? Съвременният начин, по който ние може да се справим с една алергия, разработват се различни нови лечения, свързани с молекулярната алергология, на различни начини, нови, по които да се внесе алергена в организма. Така че с нетърпение наистина ние чакаме да видим какво ще ни предложи науката по-нататък. Да поговорим и за здравословното хранене и начина на живот. Каква е връзката между поленовата алергия и тези две неща? По принцип, разбира се, че здравословният начин на живот, балансираното хранене оказват едно много благоприятно въздействие върху нашето здраве, върху нашият организъм, здравето на нашата имунна система. Няма пряка доказана връзка между начина, по който ние се храним, например, и това дали ще имаме или не поленова алергия, но разбира се, един здравословен начин на живот се препоръчва, за да може ние да пазим нашето здраве. Това е поленовия календар. Как да се ориентираме, какво представлява и какво означават отделните стойности? Да, ние виждаме, това е прогнозния поленов календар, т.е. той се изготвя всяка година от биолог Мариела Христова-Савова, биолог към Националния център по заразни и паразитни болести. Всъщност това е прогнозата за това в кой конкретен месец от годината да очакваме най-висока концентрация на всеки един от значимите полени. Този поленов календар се публикува в сайта на Националния център по заразни и паразитни болести, както и в сайта на Българското дружество по алергология. Той е достъпен за всеки един от нас и ни дава наистина много ценна информация, защото благодарение на това, което ни показва поленовия календар, ние може да се ориентираме в кой
месец, в кой период от годината може да очакваме симптоми при конкретния пациент. А как се събира информацията? Информацията за разпространението на полена във въздуха се събира по специална технология, чрез камера в Националния център по заразни паразитни болести. Всъщност биолог Мариела Христова-Савова така се нагърбила с нелеката задача да изготви поленовия календар на базата на събраният материал. Тя любезно ни го предоставя на нас и на нашите пациенти. Още повече, че в поленовия сезон в една от обществените телевизии всеки месец след централната емисия новини в прогнозата за времето се съобщава за това кой е полена, който е с най-висока концентрация в конкретната седмица. Доколко точна е тази информация? Информацията е точно, но все пак тук говорим за прогнозен календар. За разпространението на полена много голямо значение има какъв ще е климат. Ако вали, ако имаме по-дъждовна пролет, по-ниски температури, полените не са толкова агресивни и са в по-малко количество във въздуха. Ако обаче е сухо време, топло е, не духа вятър, тогава очакваме много масивно разпространение и отделяне на полена. Така че до голяма степен всичко зависи и от това какво време ни очаква този сезон. А какво да правим, ако симптомите се различават от прогнозата? Ако симптомите се различават от прогнозата, то пациента следва да посети алерголог, защото може би ще се наложи да се направи диагностициране, за да се установи всъщност кой е причинителя, какво провокира неговата алергия. Пак казвам, календарът е прогнозен, дава ни много ценна информация, но оплакванията на пациента са тези, които ни водят в поставянето на диагнозата. Как пациентите могат чрез поленовия календар да планират ежедневието си и да минимизират излагането на алергени? За щастие, поленовият календар е общо достъпен. Той се публикува както на сайта на Българско дружество по алергология, на сайта на Национален център по заразни паразитни болести, и благодарение на това пациентите с конкретна поленова алергия, те знаят в кой месец, в кой период тяхната алергия възможно ще бъде най-зле. Така те могат, свързвайки се с конкретния специалист-алерголог, да предвидят в този сезон лечение, да може да се направи един план за действие, какво да се прави в дните с най-висока концентрация на полена и в последствие вече да се помисли за имунотерапия. Има ли приложения или технологии, които предоставят персонализирани поленови календар за пациентите с алергия? Такива приложения, такива технологии в България няма, но прогнозният календар дава достатъчно точна, достоверна информация, на която може да вярваме и която е полезна за конкретния пациент, за неговата конкретна поленова алергия. Какво бихте посъветвали хората с алергия към полени, за да водят пълноценен живот? Пълноценен и здравословен начин на живот. Хората с поленова алергия не трябва да подценяват заболяването си. То не трябва да ги ограничава. Не трябва да ги кара да избягват любими дейности, например спорт на открито, излизане с приятели, разходки. Хората с поленова алергия трябва да знаят кой е полена, който предизвиква тяхната алергия, и те трябва да имат информация как да лекуват своето заболяване. И така да обобщим, при първи симптоми на алергия потърсете алерголог доктор Пламена Новакова. Къде могат да ви открият пациентите? Да, при първи симптоми на алергия потърсете алерголог. Разбира се, с пациентите могат да ме открият в клиника по алергология на Александровска болница. А за връзка с мен, аз имам профил в платформата SuperDoc, както и имам личен фейсбук профил доктор Пламена Новакова ДМ, в който профил има повече информация за мен, за моите работни места, моят телефон, както и публикувам полезна информация периодично за различни алергични страдания. Доктор Пламена Новакова, специален гост на Винаги здрави. Благодаря ви за участието. И аз благодаря. А вие се абонирайте за нашия канал. Благодаря ви, че бяхте с нас. Довиждане и до нови срещи. Подкастът Винаги здрави се излъчи със съдействието на Бета Клиник. Вашето здраве е наша мисия.